Здравейте, мили хора, и добре дошли в моя YouTube канал. Днес реших, че ще заснема едно видео, в което ще играя на картите на Изабел Попитай и отговори. Като това е пинкатната кутия, така че нека да започваме. Тегля от тези категории разни и философски, като ще започна направо с тази. Така че обръщам ви ги на вас да видите, за да не знам какво тегля. Така. Някои хора раждат ли се лоши или животът ги прави такива? Ще ги обърна и на вас, за да го видите. Аз лично бих казала, че смятам, че повечето хора Първо, смятам, че всеки човек зад действията му, зад думите му стои някакво събитие, някаква причина. Както знаем, за всичко си има причина и първо, понеже съм мисля точно по този въпрос, според мен няма лоши и добри хора. Няма само добри, няма и само лоши хора. По-скоро има хора, които са осъзнати със себе си, знаят кои са. Има такива, които са неосъзнатите хора, които са загубени и честно казано не са лоши, но просто имат нужда да се събудят. Но за да отговоря по-точно на този въпрос, бих казала, че животът ги прави такива. Пак казвам, че за действията и думите на някой човек седи някаква ситуация, някакво преживяване, което по някакъв начин е повлияло на този човек и го е накарал да се държи по начина, по който се държи. Така че, да, това ще бъде моят отговор на този въпрос, така че оставам карта ето там. И сега ще тегля от разни. Много ви ги обръщам. Сега само да кажа, че съм махна някои категории, някои въпроси, на които просто не мога да отговоря. Затова те и са малко по-малко, отколкото по принцип са. Добре, тази изтегля. Ако можеш да получиш статистика на едно нещо от живота ти, какво ще да е то? За това може би малко трябва да помисля, но може би може би бих казала колко хора всъщност не са били толкова искрени към мен. Да, може би това ще бъде. По-скоро колко хора по някакъв начин са ме излагали, са били фалшиви спрямо мен. Така че аз така ще отговоря на този въпрос и оставям карта тук и тегля от философски. Отново. Чакайте да ги размешкам малко. Мога да хвърлям кандидатски карти. Добре. Опа! Аз просто искам да читвам явно. Само искам да кажа преди да прочета въпроса, че съм с микрофона, както виждате. Опитвам се, надявам се да звучи добре. Така. Защо хората толкова много искат да бъдат известни? Известността разкрива ли истинското лице на човека или го скрива? Много хубав въпрос, между другото. Този никога не ми се е падал. Така. Първо ще отговоря на първият въпрос. Защо хората толкова много искат да бъдат известни? Хората искат да бъдат известни, според мен, защото искат да бъдат харесвани от някого, да бъдат одобрявани, хората да ги видят, да бъдат видяни, чути, разбрани, но най-вече искат, може би, да се харесват на хората. Търсят тяхното одобрение по някакъв начин. А на вторият въпрос, известността разкрива ли истинското лице на човека или го скрива? Така, първо, не мога да кажа, не мога да дам един отговор на този въпрос, защото е много различно за всеки човек, според мен.
естествено, че е много хубаво да бъдем истински пред камерата. Това е целта. Целта е да покажеш истинското си аз, за да може да изглеждаш по-автентични и хората в крайна сметка да кликнат и да разберат всъщност ти кой си. И всъщност когато сме истински пред камерата и пред приятелите, всъщност смятам, че това е много по-добрият вариант, отколкото да се скриваш по някакъв начин с някакви маски. Тъй като когато човек види, че ти си истински и че ти всъщност наистина показваш кой си, според мен по-лесно и по-добре ще се свържеш с отсрещния човек и той наистина ще види, че ти си един истински и откровен човек. За жалост, според мен хората в интернет също така се опитват всячески да... Не всячески, но много от тях всъщност не са такива, каквито са в истинския живот. И до една степен това е нормално, това е окей. Защото, например, и аз също така няма да се покажа пред вас по пижама, нали? Затова съм се облякла така, сложвам си косата на щипка, така че има едни такива неща, които са съвсем нормални, човешки, нали, все пак изглеждаш по-добре, за да си по-представителен, да покажеш, нали, в по-добра светлина. Но има един проблем, че за жалост много хора всъщност отиват в едни крайности, всъщност гримират се за едно видео, след това се гримират за всяко едно видео, например. Да говоря примерно. И в следващия момент всъщност започват да показват само единствено лъскавата част на техният живот, както въпреки че всички знаем, че животът не е лъскав, не е само скъпи ресторанти, това да ходиш по дискотеки, да се забавляваш. Всички знаем, че има една друга страна на живота, която не е точно такава. И въпреки това много известни личности, според мен, навсякъде в Инстаграм можем да видим перфектни момичета, перфектни моделки, които са се нагласили, снимали са се с фотоапарат, телефон и след това си обработили снимката с FaceApp. Това всички го знаем. Така че не мога да кажа с точност дали сме се разкрива или скрива истинското лице на човека. Бих казал, че според мен, за да станеш известен, за да може хората наистина да усетят теб, трябва да бъдеш автентичен и трябва да покажеш истинското си лице, не да се криеш, защото хората, малко или много хората всъщност разбират когато нещо е фалшиво и когато нещо е изключително нагласено, както съм сигурна, че сте виждали реклами, нагласени реклами в TikTok. Направим така, че не е реклама, но всъщност е, нали, но ние ще направим да си помисля, че то не е реклама, но всъщност всички сме мислили, че е. Така че, може би всъщност мога да отговоря на този въпрос, като че всъщност разкрива лицето им, защото пак казвам, че за мен, за да може хората да те опознаят и да те харесат, да харесат това, което правиш, е важно и би трябвало да показваш истинското си аз. Така че мога да говоря по този начин. Това беше за този въпрос. Препоръчвам ви и вие да не слагате маски и да бъдете автентичното си аз. Добре, продължаваме нататък. Това беше философски, нали? Да. Добре, значи сега правим разни. Така. Коя е най-запомнящата ти се нова година? Така, fun fact. Ето. Fun fact е, че аз всъщност имам рожден ден на 31 декември, с нова година. Така че от малка всъщност си празнувам рождените дни наклонена нова година с така голяма компания с моите родители, с други приятели. Така че
Не мога да кажа коя точно е най-запомнящата се, защото всичките са били прекрасни и много хубави. Но мога да кажа, че миналата година реших да си прекарам новата година като отидох на гости у една приятелка, с която естествено с други момичета. Да бих казала, че това е наистина също една много моя любима нова година, защото за първи път така се събрах без родителите ми, само с приятелки и всъщност се изкарахме много добре и смятам, че това е една много хубава нова година, която изкарах и много се радвам, че всъщност бях точно с тези хора, с които бях. Така че да, но пак казвам, че нямам точно любима, защото всичките са били прекрасни, естествено, но може би тази миналата година, защото ми е много, много любима. Така, теглим пак философски въпроси. Добре, айде това. Преди купуват ли щастие? Добре. На този въпрос така, първо според мен щастието си го правиш ти, сам самия. Съответно, ти можеш да имаш най-скъпите, най-марковите дрехи, бижута, каквото и да е. Обаче ти, ако вътрешно не си щастлив и не си го направиш да ти е хубаво да се чувстваш щастлив, може би не. Тук някои хора ще кажат, да, обаче аз си купих едно сладко кученце, да, това е така. Но според мен да си щастлив зависи от това ти как се настроиш и ти как си го направиш. Не знам как по-точно да отговоря на този въпрос, но според мен парите не купуват щастие, защото дори и да си купуваш много неща, то това щастие според мен не е пълно и истинско щастие. Като например, ако излезеш с приятели, тогава щастието е съвсем различно от колкото когато си купиш някоя нова дреха. Да, ти ще изпитваш щастие, но първо, че то е за кратко и е може би малко по-различно. По-скоро е фейк щастие, защото ще се готино в новите си дрехи, в новите си аутфит, каквото и да е, но то е за малко. И според мен има различно щастие, както казах, като това примерно отидеш някъде с приятели, да се разходиш. Така че бих казала, че не. Така ще отговоря на този въпрос. Добре. Отново натискам екрана, но просто аз ви казах, че не знам къде да случи тази настройка. Така е, добре. Това какво беше? Аз забравям. Добре. Отново теглим. Чакайте да ги разбъркам малко. Моите способности. Добре. Това. Имаш ли хоби? Какво за теб е забавление? Така. Не бих казала, че имам едно хоби, защото аз харесвам да правя различни неща в свободното си време. Но първо много обичам да слушам музика, да чета, да рисувам и оцветявам. Така че са 4 неща. Обичам да снимам, много неща са, честно казано. Не мога да кажа точно едно нещо, което да го нарека хоби. Може би това е хоби. Значи, не знам. Какво за мен е забавление? Така, аз честно казвам не съм от хората, които купонясват и ходят на дискотеки. Да, нямам против да отида някъде да се забавлявам, но честно казвам това за мен не е точно забавление. Обичам да съм в така домашна обстановка, да съм с малък кръг от приятели, от хора. Да, може би това за мен е забавлението, по-скоро да бъда в малко по-малък кръг от хора, от приятели, с които
да си говорим, да си танцуваме даже, да си играем някакви игри като на тези карти. Така че, честно казвам, за мен това е избавлението. Аз не съм от тези хора, които ходят на дискотеки и нясват. Въпреки че се случва. Добре, така, сега теглим от философски аген. Опа, не забравям, че трябва да е на тази страна. Наистина не се надявам звука да е по-добър от предния път. Така. Животът бързо или бавно минава, как е за теб? Да ви покажа. Честно казано, според мен много зависи какъв етап си в своя живот. Аз бих казала, може би май месец беше, всъщност тази учебна година беше най-бързата учебна година, която съм имала през живота ми. Първо, защото съм до май месец на училище и имах толкова много ангажименти, толкова неща, за които трябваше да мисля, че честно казано беше супер бързо. Както и поражава в момента също да бъде доста бързо. Така че да, бих казала, че в момента животът ми минава по-бързо, отколкото беше преди, например. И това до голяма част е защото завършвам и особено май месец и предният месец беше много динамичен, както за мен, така и за много други хора, предполагам, които завършват. Така, това беше, мисля, че чакай, аз пак забравих. Добре, ти беше философски, значи сега теглиме разни. Не знам защо така се правим. Ужас. Добре. Кое е най-вкусното нещо, което си яла? Какво най-често имаше сготвено у вас, като беше дете? Така ето. И на вас да кажа. Не мога да кажа сега кое е най-вкусното нещо. Но... Аз знаете ли, знам какво е. Мисля. Да. Добре, така. Аз и брат ми, като бяхме по-малки, така да кажа, всяко лято ходихме при баба на Габрово и си спомням, че тя правеше много вкусни пълнени джушки. Аз, въпреки че когато бях по-малка, фън факт, когато бях по-малка, когато имаше пълнени джушки, аз ядох само плънката на самата чушка, не и чушката, защото не обичах чушки, но бих казал, че това е най-вкусното нещо, което съм яла, без да обидя никой друг от родата. Но да, не знам защо точно тези пълнени чушки много са ми се запаметили в главата. Си спомням, че доста често съм яла пълнени чушки, така че да мога да отговоря на втория въпрос с пълнени чушки, въпреки че и много други неща има вкъщи и има вкъщи. Но да, ще кажа пълнени чушки и за двата въпроса, че може малко да не е така, но окей. Така, философски. Шапайда тук. Така. Ако изкуственият интелект започне да чувства, как ще разберем, че не се преструва? Ето. Така, първо аз смятам, че изкуственият интелект според мен не може да чувства, защото колкото и да е... Това е като в миналата година с мухите. Добре, първо ще отговоря на въпрос, след това ще ви дигна. Така. Според мен той не може да чувства, колкото и да е интелигентен. Кавички. Така че, но хипотетично, ако започне да чувства, според мен, честно казвам, не мога да отговоря точно на този въпрос. Според мен винаги ще има една нотка, която да е
по която ние някакси да разберем, че се преструва. Така че, да, според мен AI, на по-кратко, не е толкова интелигентен и въпреки, че в момента виждаме навсякъде неща, които са направени чрез AI, което никак не е добре, но аз бих казала, че според мен той няма как да започне да чувства, защото все пак е робот, не е човешко същество. Така че да. Добре, сега ще дигна тези карти. Така, тегля от разни, имахме ги от пода. Добре. От какво последно се отказа? Много интересен въпрос е тако. Не знам дали мога да ги прочетете, защото малко е наобратно камерата, но последно, добре. Не мисля, че мога да отговоря с едно нещо, защото според мен са няколко неща, но айде ще отговоря. Така. Последно се отказах от това да съм зависима от някого. Защото малко или много, когато сме в някакви взаимоотношения, дали ще бъде приятелско или нещо повече от това, ние зависим от този човек. И честно казано, аз не желая повече да завися от никого. И в следващите ми взаимоотношения с каквито и хора да бъдат те, смятам, че не е хубаво да зависим от човека до себе си, защото в един момент влизаме в едни илюзии, в едни кутийки и така че ще кажа това, отказах се от това да завися от някого, защото много дълго време аз всъщност, това ще звучи грубо, може би, но много дълго време всъщност аз бях в едни взаимоотношения, които всъщност осъзнавам, че те не са ми, аз нямах нуждата от тях, така мога да се изразя. Но толкова бях зависима и толкова си мислех, че аз няма да се справя, ако няма някой до мен. Въпреки, че аз имам семейство си за себе си, не съм сама, но смятах, че ако нямах този даден човек до себе си, аз нямаше да мога да се оправям, нямаше да мога, ще да съм самичка, да ми е скучно и така нататък. Така че от това се отказах, нали, мога да говоря и от токсични хора. Да го става просто така и ще изтеля нова карта. Окей, това беше разни. Да, беше разни. Това... Добре. Текля на въпрос. Мисля като в интервю. Какъв е смисълът на живота за теб? Много хубав въпрос, този ми се е падал вече. Мисля, че е за трети път ми се е падал. Така, според мен всички влизаме тук, за да учим дадени уроци, които имаме да учим, да се срещнем с дадени хора, които да ни дадат нещо, дали ще е урок, дали не. Но смисълът на живота за мен е това. Всъщност ние да научим каквото имаме да учим като урок. И в крайна сметка всъщност да разберем кои сме ние, да се обърнем към себе си и всъщност да разгърнем пълният си потенциал. Друг начин, по който бих могла да отговоря на този въпрос е също така да правим това, което обичаме, това, което ни кара да бъдем щастливи. И всъщност да разгърнем пълният си потенциал. Така че живота за мен е това. Най-вече да научим дадените уроци, които имаме да учим, пък после
Ще видим. Добре. Така. Сега тегля отново от разни. Добре, този въпрос е много интересен, на който обаче няма да отговарям, защото все пак е YouTube. Сега теглим от философски. Тя си падна, така че ще я взема. Добре. Какво вярват хората, което намираш за абсурдно? Така. За мен и според мен има нещо повече от само материалното и само това, нали, има една приказка око да види, ръка да пипне. Но много хора, всъщност, голяма група от хора са на този принцип. И всъщност, според мен, по този начин се слагат в едни кутийки, в едни рамки и мисленето им всъщност е много ограничено. Но пак също така смятам, че всеки човек има правото да вярва в каквото си иска, в каквото смята, че е. Но добре, ще се изразя както пише, нали, че според мен нещо, което вярват хората, което аз смятам за абсурдно, е точно това, че има само материално, само око да види, ръка да пипне, както се изразих. Защото за мен има нещо повече от това и да. Така че така ще отговоря аз и взимам отново разни. Какво те кара да се чуваш като дете, независимо на колко години си? Нещо, което ме кара да се чувствам като дете... не знам, аз смятам, че всеки човек трябва да запази детското в себе си. Не скоро беше 1 юни. Но нещо, което мен ме кара да се чувствам като дете... Може би това, когато примерно си танцувам, слушам си музика и се чувствам някакси изобщо се абстрахирам от всичко останало и съм тук и сега и съм в моментите, в които може би съм истински щастлива, тогава може би се чувствам като дете. Така че да, така ще отговоря, като наистина смятам, че всеки трябва да запази детското в себе си, защото то всъщност си ти. То всъщност е истинската версия на теб. Не е подправената. Така че, да. Ами хора, това беше за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, можете да се абонирате за моя канал. И също така, пишете ми дали искате да направя втора част, на която мога да играя на другите карти, които са първата кутия. Така че, чао и до нови срещи!